Госпожа Дамянова, какво е отношението на младите хора днес и бъдещите работници и служителите утре към промените? До сега професионалното ориентиране и кариерното развитие на младите хора и на учениците от гимназиален етап се възприемаше по-скоро като подготовка за професионален живот, като насочване към конкретна професия и избор на професия или пък в някаква област на професионална реализация. Сега, ние като психолози и кариерни консултанти се интересувахме повече дали младият човек се е насочил добре към избор на професия, дали ориентацията му е подходяща. Толкова не ни интересуваше да му помогнем за развитието, изследването, утвърждаването на неговите интереси, ценностни ориентации и така да се опитваме да разглеждаме факторите, които определят всички тези неща и неговия професионален избор. Ако погледнем по този начин на кариерното развитие на професионалното ориентиране, неизбежно ще достигнем до един ключов въпрос и това е въпросът за промените. За влиянието на промените върху личността на младия човек и оттам нататък върху неговия професионален избор и кариерно развитие. В момента ние живеем в един свят, който безпрецедентно се променя. Много бързо, скоростта на промени е много висока и тези промени са навсякъде около нас. Променят живота ни, мирогледа нас самите и особено много промените влияят на младите хора, разбира се, защото те преминават, освен че около тях е период на безпрецедентни промени, те преминават един много буреносен период на възрастови промени, от юношеска към младежка възраст и реално към възрастта на своята зрялост. Тоест, това е така наречената възрастност. И реално те се изправят пред проблемите, свързани със своето личностно развитие и поемане на отговорност за своето бъдеще. Съответно, своето поведение, действие и изборите, които правят в своето бъдеще. И съответно изборът на работа, започването на нова работа е една такава голяма промяна за младия човек, която е свързана с цял кръг по-малки промени. Промени в отношенията с хората, новите хора, с които се започва работа, нови ръководители, с които започва работа, нови дейности, нови отговорности. Всичко това са някакви генерални промени, които са изключително важни за младите хора. И тук ключова роля е всъщност в този тип промени е каква ценностна система е изградил младия човек, която му помага да се справи с предизвикателствата на промените, за да може да се промени в начина, по който е приет, в начина, по който се адаптира към тази нова трудова среда. И най-важното, което е така за нас, като кариерни консултанти и психолози, да помогне на младия човек да не реагира толкова стихийно, интуитивно на промените, които му се случват, и да знае, че старият начин на живота отива в миналото, идва нещо ново и то трябва да се посрещне с по-добро приспособяване. Тоест да му помогнем да не е неприспособим към промените. Никой не ги е учил как да се справят в ситуации на промяна и тук е нашата роля. И не само как да се справят, как да инициират, как да създават промени в работната среда, в обществото, в семейството, навсякъде. И за това в курсовете по професионално ориентиране няма възможност точно всичко това да се прави, но затова сме и ние, кариерните консултанти и психолози, да ги учим съвместно не да се противопоставят на промените, да се научат да се противопоставят на хора, които пречат на промените в тяхното личностно развитие, които им помагат да се адаптират към новата трудова среда. Например, тези промени, които нарушават правата им, като нарушаване на баланса, професионален личен живот, като необходимост от работа, която се извършва в неблагоприятна среда, да кажем замърсяваща среда или нещо такова, като липса на достатъчна самостоятелност на работното място, или пък работа, която нарушава личността им и достоинството им. На това трябва да ги учим. Другото важно нещо е да им помогнем да разберат какви последствия предизвикват промените, как могат да им влияят и как могат да ги създават. Как могат да започват промени. Да ги научим, да им помогнем да разберат, да осъзнаят и да правят, да разбират, че имат право да искат и да създават промени, да инициират промени. Да знаят как да ги организират
да успяват да защитават гледната си точка, но да успяват да възприемат и гледната точка на другия, тогава, разбира се, когато не нарушават техните права. И също така да се научат младите хора, това е също много важна част от нашата работа, да имат визия за промените, да имат визия какво ще последва, да знаят, че осъществявайки промените, ти отстояваш своите ценности и, разбира се, общуваш ефективно с другите хора и им даваш възможност и те да отстояват своите ценности.